Здравейте на всички! Аз съм Мак Розали и днес ще направя моята поредна прогноза за следващата зодия от зодиака за месец май. И това е зодия Рак. Моите прекрасни карти са вече в ръцете ми. И така, първата карта, която вада от моята прекрасна колода, това е картата на силата. Ето я. Картата на силата. Каква сила? От кого? Дали и вие ще имате тази сила? Или трябва да получите от някой сила? Така, следващата карта е на предчувствията. Имате силно предчувствие, което мислите, че трябва да приложите сила. Това означават тези две карти. Предчувствието ви е, че трябва да приложите сила някъде, за да се случи нещо. Какво е това? Сега ще видим от третата карта и вече ще ви кажа пълния отговор, който предстои. Третата карта е картата на един човек, който така се увлича от зависимости. Тоест, това, което казват картите, е следното нещо. Не се поддавайте на зависимости. Бъдете човека, който сте. През този период не трябва да се употребяват упойващи вещества от вас, специално от вас. Упойващи вещества, внимавайте с алкохола, внимавайте да не стане някакво натравяне. Но при всички положения, вие знаете, че трябва да се контролирате през този период. Тоест, картата на силата, която в началото се падна, е картата на това вие да се контролирате. Това означава тази карта. Да бъдете внимателни през този период. През всичкия период вие ще имате някакво предчувствие, какво може да стане, така че вслушвайте се в сънищата, вглеждайте се в знаците около вас, нещата, които могат да ви покажат какво ще стане. Внимавайте за отравяне. Бъдете благословени. Аз съм Мак Розали. Винаги може да ме потърсите на посоченият по-горе телефон. И ако имате нужда от мен, аз да ви помогна. Така че бъдете живи и здрави и благословени.